Mile. Mile. Не е ката. Еве го другото. Не е ката. Да, изгледа, ще на 30-та е. Нека креснево таму горе. Добро и? Гордо изправена. Хайде не става се на друго. Evo što doživeo. Много ти е добър. Много ти е як. Кой е ovaj? Ей, полека. Може? Колко е на турдичка? Hvala. Не, чекай. Не, ниšo. Не знам, нямаме. Кой е ovaj? Не знам. Първата група, където съм добър, ще трябва да излиза, за да имаме
Lavaş.